Здравейте, гангстери домашни! Обръщам се към цялата нация с една молба по отношение на външния ви вид. Да, знам, че повечето от вас вече са наясно, но все още има такива, които се колебаят. Моля ви, запомнете. Анцузи за бизнес среща? Не. Анцузи за сватба? Също не. Да, знам, че има анцузи, които струват по 1000 евро, но повярвайте ми, те също са просто анцузи. И още нещо. Моля ви. Бели чорапи на черни обувки? Не. Сакото трябва да може да се закопчава. Ръкавите му не бива да висят като на усмирителна риза. Не се оставяйте да се превърнете в луди за връзване. Бъдете умни и практични. Ателие Брутале в София. Мъжка мода по мярка. Само с италиански платове.